Оставяме ли мястото, в което живеем, само че вече няма да се интересуваме от името и номера на улицата, а по-скоро от това, което одухотворява домовете ни, цветята и растенията, независимо дали са вкъщи, на балкона, който сме успели да превърнем с много напоциво за райска градина, или дворчето, което някой от нас има шанса да имат. Как да се грижим за зеленината през юли, ще ми говорят специалисти днес. Добро утро на Мартин Върсано, градинар, и Биляна Малинова, ландшафтен архитект. Драго ми да ви видя, започваме с това, което трябва да направим през юли, задължителната грижа за растенията. Юли месец е един много топъл месец и е много важно да се полива. Сега да не трябва да се пропуска ден, в който да не поливаме. Все пак градината ни, да не забравяме, че 80% вода, и едно засушаване би я погубило. Веднъж на ден стига ли трябва сутрин и вечер? Може и сутрин и вечер, но важното да не е баш в най-топлите часове, през рано сутрин, късно вечер. Добре. Други имаме за дърветата сега, може да ги прекопаеме, да ги натуриме. Обикновено те са в гнезда и хубаво да си ги прекопаеме. Храстите и цветята също ги прекопаваме, наторяваме. Сега може да ги режеме и да си направим желаната форма, в която искаме те да растат. Сега е точният момент за оформянето, така ли? Да. Тези, които са прецъфтяли, нали, до сега са ни радвали, сега вече цветята се превърнат. Но цветовете се превръщат в семена, и да не губи растението си енергията да прави семена, по-хубаво да ги изрежеме и да дава повече на зелената маса да расте и да стават все по-хубави растенията. Или дори да даде втори цъфтеж, ако сега се подрежат цветовете. Как може да се оформи една градина, откъде тръгвате вие като ландшафтен архитект да предлагате на клиентите си това, което може да ги зарадва навън пред къщи? Ами винаги първо гледаме самите условия на терена, който ще озеленяваме, и желанията на клиента ни или човека, на който ще правим градина. Важно е то, за какво ще използва тази градина. Дали има деца, дали има животни вътре, дали иска да е декоративна или по-скоро да използва за игра, за спорт или нещо друго. Много важно също условие е как ще се поддържа тази градина, тъй като виждаме вече неща, които ако не се лъжа са правени от вас, ето там в монитора. Това са различни стилове според, както казахте, вие изискванията на клиенти, това, което се мате от възможност на двора. Тук, например, исках да имат по-голяма поляна и по-голяма площ да си седят на двора, да играят, и затова изнесахме алеята по-скоро отстрани. Виждаме опинеум, те са доста, как да кажа, модерни. Ами, те са много интересни. Растенията, които се използват там, са нуждаят по-малко грижа и са така интересен акцент в градината. Почти по всеки двор се среща с кално къче, винаги сте. Винаги то предполага голяма доза артистизъм и предполагам и индивидуално за подход. Нюансът за камъка и растенията, да. Той е много творческа работа. Много интересен. Един миниатурен пейзаж карам в градинка. Да. Може да се каже много за него, дори може би и символи могат да се вкарат. Аз бях видяла съвсем наскоро, продаваха готови цветя и храсти за опинеум в разсадниците, просто като комплект. Можем ли да им се доверим? Ами, на някои можем, други не. В смисъл трябва да се видят точно как се развиват. Е хубаво да го види човек, който разбира от растения, или вие самите да си ги погледнете как се чувстват самите растения там. Дали са пожълтели, дали са жирнени, и така да решите дали ще си ги вземете. Това е друг стил, пак имаме тревна площ, имаме малко камък и филд и декоративни групи от цъфтящи храсти. Много е ценно, когато се прави една градина, да се мисли за целогодишния ефект. Не само когато цъфтят растенията, но и през зимата да е интересно. Т.е. да имаме някакви вечно зелени растения, да има някои, които са с цветни клонки, например. Трябва да се мисли за декоративния ефект през всички сезони. Това наистина е много важно, че има две седмици годишно, в които сме да каним гости да се хвалим с градината и останалото време да чакаме. Но това предполагам работа на професионалисти и най-вероятно трябва да се консултират с такива, за да може, едва ли сами можем да направим всичко това. Или да четем много за интернет и книгите. Добре, нека сега се върнем малко в къщи, защото наистина хората, особено в големите градове, нямат възможност да направят такава градинка, защото има малко дворни места. Въпреки това обаче се опитваме да направим на балкона си или в къщите си чудеса. Нека сега видим репортажа на Надя Томова от един столичен разсадник за това какви са модите пред цветята, защото и там има такива. Ако сте любители на красивите стайни растения, но все ви умират цветята в къщи, ето какви са съветите на специалистите, кои цветя са най-предпочитани в момента, как се отглеждат и необходими ли са специални грижи за тях.
Ми в момента е модерна орхидеята, ето виждате. Има всякакви цветове, лилаво, бяло, оранжево. От тази страна има други цветове. Не е трудно за гледане, макар че всички хора си мислят, че е трудно, но не е. Просто трябва да се намери подходящото место. Пулверизира се всеки ден в корените, но не е цветята. Орхидеята се отглежда на непряка слънчева светлина, наблизо до прозореца, защото иначе цветовете прекалено бързо увяхват. Другото интересно цвете е пасифлората, така нареченото часовниче. То е балкон, с което го вижте, много интересни цветове има. През лято се гледа на пряка слънчева светлина, зимата трябва да се прибира обаче. Може да изкара в гради, например. Ако искате да разделените дома си с някое красиво растение, но не сте решили точно какво, в разсадниците може да намерите най-различни видове, а специалистите да ви разяснят в какви точно условия трябва да го отглеждате. Екзотични цветя, екзотични имена, как обаче да сме сигурни, че ще удължим живота им и да останат толкова красиви, колкото са в тези разсадници. Битува едно мнение, че те са доста засилени, така форсирани в разсадниците и вкъщи общо взето дават назад, а често и умират. Ами често е важно, когато си взимаме такова растение, да знаем, че трябва да се адаптира за условията тук. Винаги има един период за адаптиране, след което вече растението би трябвало да се чувства добре. Стига да прочитаме малко за растението, в какви условия живее в естествената си среда и ако се опитаме да ги спазим същите, то би трябвало да... Да се развива нормално и оптимално. И разбира се да го обичаме и да го поливаме. Да, това с поливането е абсолютно сигурно. Нека завършим сега с един английски усет за тревата, защото тревните площи така или иначе добиха популярност и тук. Добре поддържаната, прекрасно зелена, мека и пухкава 4 см трева вече си става норма за красота и грижа и в България. Какво трябва да се направи за тревата сега в края, нали, средата на юли? И сега е хубаво, нали, да не забравяме да се коси. Тревата трябва да се коси, да не се отнема повече от една трета от нея, защото пожълтява и сега е хубаво да се натури с амония силитра. Тъй като тя дава сила много на тревичката и ще направи много ярко зелена. Това ли е зеленото на тревичката? Това е зеленото на тревата амония силитра. Как да я хвърлим? Колко щедро? Емито нормата е 3 кг на 100 квадрата. И важното е при мен след това обилно да полеме. За да се разтвори. За да се разтвори. Много е важно обилната поливка след това, защото може да изгори тревичката, ако не го направим. Във всички случайни вид с 100 годишното поливане и косене. Много верен. Но ти ми каза нещо, което аз пък не знаех, че трябва да се махат изсъхналите листенца от тревата, за да... Да, тъй като изсъхнати правят един филм в основата на тревния чим, който пречи водата да пониква лесно на аерирането на самата тревичка. А когато се разреши и разреше той, тя вече тръгва и по-лесно, прави по-гъста листна маса. Освобождават се и коренчетата и може да диша и да прави. Да. Добре, хубавата градина, цветята вкъщи, зеления килим са релакс, на който можем да се насладим още повече, ако той е плод на нашите усилия. Благодарим много на Биляна и на Мартин, те бяха гости в нашето студио, ни даваха умни съвети за градината. Ще продължим да ви викаме сезонно. Живи и здрави! Минута след 9 е време за новините.